Здравейте всички! Радвам се, че този следобеден ден, петъчно, сме заедно, за да чуем страхотната лекция на доктор Ранджан, който специално за нас се включва от Индия. Доктор Ранджан, I'm happy to see you here and to welcome you for in my country to give this beautiful webinar. So, thank you, welcome. Thank you so much. Yeah, thank you. And we are giving you space to start your presentation. So good morning, everybody. Good morning, DXN India. Здравейте всички и добро утро от Индия. Greetings from DXN India. Специални поздрави от DXN Индия. So I'm very happy to be in this webinar today and share my knowledge about DXN products, especially Ganoderma lucidum. Аз съм много щастлив да съм с вас днес и да споделя моите знания за Ganoderma lucidum. A small introduction about me. За да се представя. I am a cardiologist. Practicing cardiology for the past 35 years. I qualified as a cardiologist in 1985. Аз съм кардиолог за последните 30 години и съм се специализирал и съм завършил кардиология. So first of all, I shall share my how I joined DXN. Аз искам да споделя и моя път в DXN. It was in 1999 when Dr. Clarence came from Malaysia and he was sent by Dr. Lim to start the DXN business in India. Това се случи през 99-та, когато техен доктор е пристигнал в Индия и е бил изпратен от доктор Лим, за да запознае в Индия с продуктите на DXN. And Dr. Clarence he studied his medicine in India, and Dr. Ratna Vasupal and he were classmates in Mysore Medical College in India, and that's how we landed straight from Malaysia to Chennai. И така доктор Кларенс, заедно с негов колега, на когото не запомних името, който също е практикувал медицина, заедно отидахме, направихме тази среща в Чана в Индия. I got introduced to Dr. Clarence since Professor Vasupalia and Dr. Ratna were my close family friends now for the past 35 years. That's how I got to know Dr. Clarence. Аз бях представен, имах щастието да познавам негови близки и за това имах и възможността да се срещна с него лично. Dr. Clarence, he had done a lot of research on Ganoderma. At the same time, he published a book on Ganoderma lucidum. He presented the book to me. Доктор Кларенс беше завършил за тези гъби и също така беше написал книга за Ganoderma lucidum. Точно тогава беше завършил и публикувал книгата и ми подари една такава книга на мен. In my medical curriculum, I have not heard about Ganoderma, and I was just listening to him and went through some of the research papers what he gave me, and I could understand a bit that Ganoderma is a powerful herb. Аз в този един момент нищо не знаех за Ganoderma, затова разгледах цялата информация, която той ми беше предоставил и също така си направих мой личен ресърч, за да потвърда и да установя за себе си какви са качествата, възможностите и силата на Ganoderma. It was in 1999, October, November, we had the first testimonial with Ganoderma. И така през 99-та за мене беше първата среща и първия опит от Ganoderma. The patient was a school teacher suffering from blood cancer, monocytic leukemia, and doctors treating her said that she will not survive more than 1 month because she was in a very
advanced stage of the disease. Ние решихме да дадем на един наш пациент, който имаше рак на кръвта и който според репортите в болницата, доктора, който беше неговия наблюдаващ доктор, не му даваше повече от един месец живот. She was looking for an alternative form of treatment, and she happened to be one of my very close friends, classmates, patients since childhood. Този доктор се оказа, завършили сме едно и също училище и близък приятел на един от моите съученици. When the doctor discussed with me about her condition, I told that only the bone marrow transplant will be the option, and the bone marrow transplant, it's very expensive, and it costs around 20,000 euros. И когато лекуващия лекар сподели с мене за състоянието на пациента и ние разгледахме опции, които са свързани с трансплантации, имаше няколко опции такива възможни, които бяха изключително скъпи в рамките на около $40,000. She could not afford that kind of money for bone marrow transplantation, and I suddenly remembered about this Ganoderma that Clarence was telling me that it can help in cancer patients. И ние бяхме в много такава трудна ситуация, защото пациента и неговите близки не можеха да си позволят да платят такава сума. Единствената опция, която беше възможна за този момент, беше да опитаме с тази ганодерма, която току-що ми беше представена от доктор Кларенс. That patient was in a very bad shape. She was bleeding all over. She could not walk. She could not eat anything. And as I said, the doctors said to her, told her that she will not survive for more than 1 month. Пациента беше в много лошо състояние. Той кървеше от всякъде, не можеше да ходи, не можеше да се храни. Всички предписания, които се даваха по отношение за него, никой не му даваше повече от един месец. We started her on RGGL. I think she was taking about 6 pairs a day, and I thought since she was in a very bad shape, she may not survive for more than a month. В този един момент ние решихме да му даваме по 6 GL и 6 RG-та. И в интерес на истината никой от нас не мислеше, че той ще оживее повече от месец. After a month, I received a call from my doctor friend saying that she has improved a bit. She was able to walk up to the washroom. She was able to take something, and her bleeding had come down. Бях много изненадан, когато един месец по-късно неговия лекуващ доктор ми се обади и ми каза, знаеш ли, нашия пациент се чувства много добре, вече може да ходи само до тоалетната, кървенето изключително много намаля и да храни се, въобще изобщо има много голямо подобрение. So this was a total surprise to all of us, and we asked her to continue RGGL. Разбира се, ние бяхме изключително много изненадани от това, което чухме и му казахме да продължи да пие от GL и RG. That time there was no DXN business in India, and RGGL has to be brought from Malaysia, and Dr. Clarence was supporting in bringing the products and giving it to her. В този един момент в Индия все още нямаше DXN, ние нямаше как да го внесем. Единствената опция възможна беше да се купи от Малайзия и доктор Кларенс, който така или иначе ни беше запознал с тези продукти, се не да го направи. So she consumed RGL for 3 months, and she had a dramatic recovery, and the 4th month she joined back to work as a school teacher. В продължение на 3 месеца, ползвайки GL и RG, имаше феноменално преобразяване, много бързо и така чувстваше се много добре. Можеше да се върне в училище, защото той беше учител. So this incident opened up my mind, and again I went through the literature and Dr. Clarence's textbook, and I found that there are a lot of research papers available on Ganoderma. That was way back in 1999, early 2000. И тази ситуация, тази случка, която се случи, ме накара много сериозно да се замисля, отвори съзнанието ми на друго ниво.
аз започнах да проучвам и да се запознавам с литературата, която се касае за ганодерма, и под ръководството на доктор Кларенс започнахме да експериментираме и да научаваме много нови неща. So I realized that Ganoderma is a powerful herb, and we have a lot of medicines derived from herb in allopathic medicine. Аз установих, че ганодерма е много силна като гъба и като билка. А знаете, че в Индия ние сме доста запознати с билките, така че започнахме да работим в тази посока. I can give you few examples. Аз мога да ви дам няколко примера. Digoxin is a tablet or an injection which is got from common flowering plant Digitalis purpura, that's called as a foxglove, and that is the only drug used in allopathy in heart failure. It has been used for more than 250 years for heart failure. There is no medicine for heart failure till now. Една специална билка, която индийците ползват повече от 200 години, която има направена инжекция и лекарство, което можеш да го дадеш което се ползва при състояние, в което сърцето спира да работи. Foxglove. So we have many anti-cancer agents which are basically derived from plant source. Ние имаме много такива лекарства, които идват от растения. В Индия ползваме в нашата медицина. Especially 3 types of anti-cancer medicines are derived from another plant, the root of the plant, which is called as Vinca rosea or periwinkle. Vinca rosea, това е някаква друга билка, която индийците много отдавна, те имат така традицията да ползват в тяхната медицина, както казах, билки. И тази една друга, която е много често ползвана при рак. 3 anti-cancer drugs are derived from Vinca rosea, that is vincristine, vinblastine and vinorelbine, and these drugs are used for multiple cancers. И той изреди току-що няколко билки, които се използват при тази склероза. So there are basically 3 drugs which are derived from that herb, anti-cancer agents, and the other drugs, anti-cancer drugs are derived from especially the yew tree, that is paclitaxel and docetaxel. They are also used for multiple cancers. Той каза за някакви други лекарства, които много често се ползвали за заболявания, мултиплексната склероза, която е автоимунно заболяване. Why? The drug which are commonly using in this COVID, that is hydroxychloroquine, that is derived from the cinchona bark. Yeah? It can modulate the immune system. Значи той казва за няколко билки, които в момента много са разпространени в Индия и които се ползват за производството на лекарството хлорексин, който в момента е единственото нещо, с което е превенцията с COVID-19 в световен мащаб, макар и не 100% потвърдено, но като единствена опция, която модулира имунната система. There's one article which says that 70% of allopathic medications are derived from nature and herbs. You talk about Ayurvedic medicine, right? Yeah, allopathic medicines. Yeah. 70% of the allopathic medicines are derived from nature and plant kingdom. 70% от съдържанието на хомеопатичните лекарства се ползват билки, натурални неща. The injection penicillin, which is called as a queen of antibiotics, is derived from a fungus, Penicillium notatum. А пеницилина, който се води кралицата на инжекциите, противовирусните, също идва от гъба, която е създадена. So this injection penicillin is used primarily for gram-positive infections and
in the prevention of rheumatic fever. Пеницилина е доказано, нали, в миналото се е използвало при такива инфекции и високи температури, като грипове. Only 30% of the allopathic medications are purely chemicals. Само 30%, не знам дали знаете, в Индия е родината на хомеопатията и там те много практикуват това. Само 30% от хомеопатичните лекарства не са натурални и имат синтетичен произход. So I'm sharing this because you need to realize that allopathic medications, a lot of them are derived from nature. So as Ganoderma, which is called as the king of herbs, what nature has given us. Аз ви изподелям цялата тази информация, за да разберете, че всъщност природата е тази, която ни дава най-голямото богатство. Това включва и ганодерма, която, както знаем, е царицата на гъбите. So in late 1999, I became a temporary member, and subsequently DXN started its operations in India in April 2000. И така, 1999 година аз станах член на DXN, започнах полека-лека да се занимавам с продуктите. That is how I got into DXN, and I recommended Ganoderma for my friends, my relatives, and some of my patients. Всъщност аз започнах по този начин да предлагам на мои приятели, пациенти и така нататък да споделям тази информация. As a cardiologist, as an allopathic doctor, I was so busy doing angioplasty, stenting, and referring my patients to surgery. So it was a very, very demanding profession, and I was doing day in and day out. Искам да кажа, че като доктор, като човек, който в болницата имах непрекъснато пациенти, операции и бях изключително много зает. Why I took up cardiology was looking at my father. He was also a cardiologist, and he got his training, cardiology training in Canada from 1957 to 60. And he was responsible for establishing the cardiology department in our part of the country. So basically, my father was a cardiologist. Кардиолог и всъщност той беше завършил кардиология в Канада и връщайки се в Индия, той основа болница и отделение, което беше първото такова в нашия щат в Индия, където ние живеехме. It's only just a coincidence, and today I feel I'm lucky to be in DXN. Заради една такава случайност, свързана с този пациент, аз със щастлива случайност, днес аз съм член на DXN и говоря пред вас и сега тук. DXN came to India as a 9th country, and after it came to India, the DXN's growth was very fast, and it was growing all over the world. След като DXN отвори офис в Индия и в още други 9 държави, всъщност много бързо се разрасна и успя да стигне до целия свят. I joined DXN in 2000, but I was not very active because of my profession, and I sponsored only few of my friends and relatives as a member in DXN. Всъщност аз станах член в Индия вече официално, когато компанията откри през 2000-та година. На практика, понеже бях изключително много зает с моите пациенти, с болницата, бях успял да включа само няколко човека, мои приятели в DXN. So that's how I got into DXN and started doing a little bit of networking, and till 2010-11 I was so busy in my profession.
Всъщност активно започвам да се занимавам и да правя мрежа в DXN след 2011, защото до тогава бях изключително много зает. So in the course of time, that is from 2000 to 2010, I experienced a lot of testimonials and I read a lot of research articles and updated my knowledge on Ganoderma and started sharing that knowledge all over the world. Разбира се, за периода от 2000-та година до 2010, преди да стана активен член, независимо от това, че не съм правил активна мрежа, аз имах възможността да се запозная, да имам много опит и с много хора, да изуча много важни неща, които касаят ганодермата и да си обогатя моите знания и опит много повече. So today I will share more on Ganoderma and give you, share the research information. И за това аз в момента мога да ви кажа много повече неща и много по-интересна информация за ганодерма. So you know, DXN is all about health. Health is wealth. Всички знаем, че DXN е много свързана с здравето. Health is the most precious asset. When health is gone, everything is gone, and any amount of money cannot give you health. Здравето е най-ценното нещо и когато здравето се отиде, всичко се отива. So Dr. Lim has rightly put the logo as health, wealth and happiness as DXN logo. И затова доктор Лим направи неговото си лого здраве, успех и щастие. World Health Organization defining health, it says that it's not only the mere absence of disease, but one should have the 4 pillars of health: physical health, mental health, social health and spiritual health. Международната здравна организация определи напоследък, че всъщност здравето не се свързва само с специфично заболяване, а е свързано също така с психическо, ментално, социално и духовно здраве. I can add one more pillar of health, that is a financial health, especially in the old age. Your financial health should be good so that you buy your own food and medicine. Той казва, аз трябва да добавя още един стълб, пети, който се нарича финансово здраве, защото особено в днешни времена е много важно човека да има и също финанси, за да може да си подсигури добри условия или храна или лекарства, които да му помагат също така. Basically, food is a medicine. Whatever food we take day in and day out, it should have health benefits. And Hippocrates, about 2500 years back, he said, let food be your medicine and medicine be your food. Ние сега казваме, че нашата храна е нашата медицина, но трябва да ви кажа, че това е казано преди 450 години преди новата ера от Хипократ, който казва, нека храната бъде вашата медицина, а медицината ваша храна. Или храната като медицина. So there are different kinds of food habits all over the world. The Asian diet, the European diet, the Mediterranean diet, and you have the fast foods which are coming up, and there are healthy and unhealthy food what we take. Има много диаграми, които включват азиатски диети, европейски диети, американски диети, начин на живот, различни видове препоръки, обяснения, диетолози, но винаги на върха на пирамидата е храната. So we have a food pyramid saying that we should consume more of cereals, legumes, roots and tubers, and less of sweets and fats and oils, that is saturated fats. Ние всички знаеме, че трябва да консумираме повече зеленчуци, зелени, корени и по-малко такива, които съдържат мазнини, защото това е по-добре за стомаха, за храносмилателната система. We also talk about the healthy diet with the appropriate proportion of carbohydrates, proteins and fats.
Ние също така говорим за специфични диети напоследък, които в зависимост от съдържанието на въглехидратите, мазнините и захарите имат различни наименования и различно въздействие върху човешкия организъм. Today what's happening is there is change in our dietary pattern, and we tend to take more of fat and cholesterol foods. That's where the problem is. Какво се случва, когато ние изключиме тези храни и не следваме тези диети и започваме да се храниме с храна, която съдържа повече мазнини, такива, които повдигат холестерола в кръвта. Especially the fast foods what we take today, it's a way to fast way for disease and death. Особено бързите храни, които напоследък са изключително много навлезли в нашето ежедневие, които аз бих казала, че са бърз старт към болестите и смъртта. Today we take unhealthy diet, and change in the food habits have led us to lot of lifestyle diseases and malnutrition. В днешно време този начин на живот, който е променил начина на хранене, здравословния начин на хранене, води до изключително много заболявания и висока смъртност. Malnutrition means both overnutrition and undernutrition, and especially in the Western world we see a lot of overnutrition, obesity and associated diseases, and in the developing countries the undernutrition where anemia is very common. Има няколко неща, които се случват. Или се приемат храни, които са с много ниско съдържание, които са много, не са богати като на вещества, които водят до анемии в много бедните страни, където хората не могат да се нахранят пълноценно. Или пък храни, които са в развитите страни, където пък има изключително много съдържание на вредни вещества. So it's absolutely important. So it's absolutely important that we should focus on our healthy diet that leads to good health, and Ganoderma is a superfood with health benefits. Затова аз горещо препоръчвам да се съблюдава правилното хранене и към него да се добави ганодермата, която е супер храна и която наистина помага за поддържането на този баланс. Any food can become a poison. Excess salt, excess sugar, excess fat, even excess water, especially for people with kidney and heart disease, it can become a poison. But Ganoderma can never become a poison. It can only be a medicine. Част от храната може да се нарече отровна, ако тя има високо съдържание на сол, ако има високо съдържание на захар, ако има високо съдържание на мазнини, а дори ако има високо съдържание на вода, особено за пациенти и хора, които имат бъбречни заболявания. Но ганодермата е храна, която е изключително балансирана и помага да се избегнат. So Ganoderma, being a superfood, it is known to us for more than 5,000 years, and it's a very powerful herb in traditional Chinese medicine. Искам да ви кажа, че ганодермата е изключително силна гъба, която е доказала въздействието си повече от 5000 години в традиционната китайска медицина и съдържа повече от 400 активни съставки. Имат изключително силни алкалоидни и терапевтични ефекти върху човешкия организъм. The modern research has shown us that Ganoderma contains more than 400 active ingredients which have powerful health benefits. Тези 400 съставки, които са супер различни и са добавени като въздействие върху човешкия организъм. These 400 ingredients are classified under 5 major headings: polysaccharides, organic germanium, adenosine, triterpenoids, and ganoderic essence.
Тези 400 съставки са разделени на 5, са класирани на 5 подкласове, които са полизахаридите, органичния германи, адесоните, трипеноидите и ганодерма есенцията. In Chinese, Ganoderma is called as Lingzi, meaning elixir for long life. В Китай ганодермата е известна под името лингзи, което означава храна за дълъг живот. In Japan, it is known as reishi, that is the king of herbs. Япония е известна като рейши, което означава кралица на гъбите. The basic action of Ganoderma is on the body. By acting on the body, it helps our body to be healthy and the body treats a disease. Всъщност, кое е ценното на ганодермата? Че ганодермата има огромно въздействие върху тялото и тялото е това, което въздейства върху болестта. The medicines act on the disease. So that's a basic difference between Ganoderma and the medicine. Всъщност, това е огромната разлика между медицината и холистичната или ганотерапията. Всъщност, ганодермата има въздействие върху човешкото тяло, както казах, и то действа на болестта, докато традиционната медицината, която нашата класическата, пиеш лекарство, което действа върху заболяването, а не уврежда тялото. Some of the powerful constituents of Ganoderma which have health and medicinal benefits I shall share. The Ganoderma A, B and C, they balance the blood sugar. That means that it can help to control the blood sugar, especially useful for diabetic patients. Ганодермата е един от най-активните съставки. Това е ганоделан A, B, C и C. Това има огромно въздействие за балансиране на кръвното налягане и за това много често е добре препоръчване при диабетици. Beta-glucan, it's an anti-inflammatory, meaning that it can be useful in pain and swelling. GA, бета-глуканите, те са противовъзпалителни и затова имат добро действие, когато има настинки. Beta-D-glucan and GZ, again, they have anti-tumor effect and they can modulate the immune system. Бета-D-глуканите пък имат антитуморно въздействие и могат да моделират имунната система. Various fractions of ganoderic fractions, they can balance our cholesterol levels. Могат да балансират ганодерик, това, което киселината, която съдържа, може да балансира холестерола. Components like oleic acid, linseed, cyclooctasulfur, they have anti-allergic properties. Друга част от тези нутриенти имат противовъзпалително действие. It's a powerful heart tonic. It has got antiviral properties. Това е тоник за сърцето, противовирусно. It can protect the liver and balance the blood pressure. Може да предпази черния дроб и да балансира кръвното налягане. One of the important component of Ganoderma is adenosine and guanosine. Ganoderma is rich in adenosine. Едно от основните съставки, аденос, е много важен за кръвоснабдяването. Adenosine is present in every cell and it's involved in the production of energy. Аденоза прониква във всяка клетка и възстановява и дава енергия на клетката. It also improves the blood circulation, especially the blood flow in the small vessels.
и подобрява кръвооросяването навсякъде в органите. The uridine and uracil fraction, they can modulate our immunity and act as antiviral agents. Това от своя страна може да модулира и да предпази от вируси. Some of the glycoproteins are anti-cancer. А пък хлоропротеините, това са противоракови клетки. So recently they have identified two kinds of antibiotics, ganomycin A and B, and their utility is being studied. Също така има съдържание на ганомицин A&B, което е антибиотик, който също има противовъзпалително действие. So I mentioned Ganoderma acts on the body, and there are three basic mechanisms by which it acts on the body. Има три основни механизма, начина по който ганодермата действа върху тялото. The three functions are the detoxification function, immunomodulating effect, and the vasodilating effect, meaning that improves the blood circulation. Трите функции са детокс ефект, имуномодулиращ ефект и подобряване на кръвообращението. So the detoxification is done by RG. Детокса се случва с RG. When toxins accumulate in the body, they lead to a lot of health problems and diseases. И защото токсините, които остават в тялото, могат да доведат до много заболявания. So we talk about the external toxins and the internal toxins. The internal toxins which are produced by the oxidation process inside our body. Като казвам токсини, трябва да спомена, че става въпрос за два вида токсини. Едните токсини идват отвън, но има токсини, които се произвеждат в тялото и които се случват заради процеси в тялото, които могат да увредят други органи. So these toxic substances are called as free radicals, and they cause oxidative stress, and the free radicals they cause a lot of diseases like heart disease, brain disease, cancer. So the antioxidant effect of Ganoderma can neutralize and eliminate the free radicals from the body. Тези токсини, които се произвеждат в тялото от неправилни процеси, да доведат до много тежки заболявания, които са свързани с ума, с рака, и всъщност ганодермата, имайки антиоксидантен ефект, може да помогне да се изхвърлят тези токсини от организма. Ganoderma is 5 times more powerful like ginseng as an antioxidant. It's the most powerful antioxidant known to us. Ганодерма е 5 пъти по-силна от женшена. Антиоксидантният ефект помага за изчистването на тялото. Free radicals are associated with aging process, and when you consume powerful antioxidants, you postpone the aging process and postpone the disease process, so that you can prevent many illnesses associated with aging. Тя помага, забавя стареенето, на проблемите на работата в сърцето, така че на нейния антиоксидантен ефект има такова смисъл, има подмладяващо въздействие върху организма. Ganoderma is a powerful immunomodulator. The polysaccharide fraction and the ganoderic acid, they increase the production of interleukin 1 and 2 and interferon, which are basically very important for our immunity. Ганодермата също така е имуномодулатор, който има огромно въздействие върху имунитета, върху способността на организма сам да се излекува. Next to mother's milk, Ganoderma is the most powerful immunomodulator. As you know, the immune system develops in the first 5 years of life. That is why World Health Organization recommends that a mother should nurse a child for 2 years, so that all the vital organs will develop nicely and the immune system also becomes powerful.
Тъй като тя е известна като имуномодулатор, е много важно, е изключително важно, така както е важно майката, когато дава храна на бебето, и за тези клетки, които са за поддържане на стволовите клетки, за да може организма да се самовъзстановява при евентуални въздействия или стресови състояния, да е по-устойчив всъщност на тези въздействия и състояния. Of course, we have vaccines for specific infections, but unfortunately, we are being exposed to more and more newer bacterial and viral infections. So our immunity has to be very strong so that we can avoid those infections, especially in children. They die of very common infections like diarrhea. So when you consume Ganoderma, you can prevent all these infections. Ганодермата предпазва от инфекции, особено препоръчително при деца, защото голяма част от тези, децата не поддържат хигиена. Тези инфекции, както диария и други, могат да спасат от усложнявания, бъдещи усложнявания. Being a powerful immunomodulator, it can help in autoimmune diseases like rheumatoid arthritis, polyarthritis nodosa, and systemic lupus erythematosus and psoriasis. And if your immune system is powerful, it can kill the cancer cells. Като много силен имуномодулатор, изключително много помага при автоимунни заболявания, където имунната система не разпознава себе си. Това води до заболявания, които са свързани с артрити, и други такива заболявания, лупус, които знаете, че в класическата медицина са нелечими или се водят за такива. So Ganoderma increases the blood flow to every tissue in the body, and it is brought on by the effect of adenosine and guanosine. Good blood flow means good oxygen, good nutrition to every cell in the body, and that is translated into health. Ганодермата подпомага кръвообращението и това е изключително важно, защото чрез кръвта до всяка част, до всяка малка клетка на тялото могат да стигнат кислород и хранителни вещества, да бъдат изтеглени токсините, и това при всички положения изключително много подобрява функциите на целия организъм. To improve the blood circulation from head to foot, we don't have any medicine. Of course, we have few medications for the heart, but generally we cardiologists say walking is the best medicine because it improves the blood circulation by heart pumping more blood into the circulation. So good blood flow means good health. And Ganoderma, that's that function. За сравнение ще ви кажа, аз като кардиолог даваме също така лекарства, които да подобряват кръвообращението, когато има някакви наченъци или някакви заболявания на сърцето. Но аз като доктор и моите колеги винаги казваме, че най-доброто лекарство за сърцето това са разходките, защото по този начин, или движението, спорта, защото по този начин увеличаваме пулса, помпането, знаем, че сърцето е един мускул, а от тук произлиза едно добро кръворосяване. Така че с други думи, ако към това нещо добавим и ганодерма, ще бъдем сигурни за ефекта върху оросяването на всяка клетка от нашия организъм. So to recapitulate, Ganoderma acts on the body. It has a powerful detoxification effect, the antioxidant effect, the immunomodulating effect, and vasodilating effect, which will improve the blood circulation to all the organs in the body. И като добавка към това, аз вече казвам колко е важно да бъдат изчистени, да бъдат изхвърлени токсините от нашия организъм. Затова ганодерма дава възможност да се изведат всички токсини, които да освободят и да помогнат на органите и на нашата система да функционират много по-леко и много по-лесно. Ganoderma also can help in certain disease situations. It has medicinal benefits.
Ганодерма също така може да помогне и в някои състояния, някои заболявания. Because of its anti-inflammatory effect, it is a painkiller, and it's a natural painkiller with absolute safety. Ганодермата има противовъзпалителен ефект и това е природен болкоуспокояващ, който изключително много предпазва. One of the most used and misused drugs in modern medicine are painkillers, and the painkillers are very dangerous. So you need to be very cautious when you take a painkiller. And we have a natural painkiller, Ganoderma lucidum, and also Morinji, which has got a pain-killing effect. Вие знаете, че в нашето ежедневие много често ползваме болкоуспокояващи, които са изключително вредни, защото те са асинтетични и могат да успокоят болката, но имат друг ефект върху нашия организъм. И затова аз изключително много препоръчвам Ганодерма, както и нашето Morinji, които имат изключително силно болкоуспокояващо въздействие. Various fractions of Ganoderma, Lanoston, Lindsay-8, cyclooctasulfur, they have anti-allergic effect, and they are useful in skin allergy, nasal allergy or bronchial allergy. Ганодермата по принцип има противоалергичен ефект и може да се дава при хора, които имат алергии и имат такива поражения върху имунната система. So a word of caution, kindly avoid certain lotions, creams and hair dyes which can cause allergy, and if the allergy sets in, it's lifelong. Better to avoid those dangerous compounds. And allergy is the mechanism by which we get into a lot of disease process, and Ganoderma is a very powerful anti-allergic agent. Предполагам, знаете, че ползването на лосиони, шампуани, кремове и сапуни много често води до алергии, а тези алергии от своя страна, които нарушават баланса на организма, са отворена врата за други заболявания. И за това трябва да бъдем много внимателни с ползването на такива продукти и е добре да се взима Ганодерма, която има противоалергичен ефект. Another most important medicinal benefit of Ganoderma is its anti-cancer effect. Един от другите ползи, много известни ползи на ганодермата, това е противораковия ефект. It was discovered in Japan in 1977 that Ganoderma is a very powerful anti-cancer agent, and it can be used along with radiation, chemotherapy or surgery for cancer. Японците през 1977 година откриват една съставка, която съдържа тази гъба, която се нарича гарностатик. Изключително показва много добро въздействие при радиация, химиотерапия и операции, които са свързани с тумори и по време на следоперативните тези химиотерапии. My first testimonial was on a blunt cancer patient. Както аз ви казах, мой най-първи опит беше с рак на кръвта. You need to give a very high dose of Ganoderma for cancer, that is 24 grams of RGGL daily for 6 months to 1 year. That is 30 pairs daily for 1 year. Трябва да се дават много големи дози за Ганодерма в такива състояния, по 24 грама от GL и RG, или това са 30 капсули, 30 двойки капсули. Because of the angiotensin converting enzyme effect, it can control the blood pressure and it can reduce the workload on the heart, and it can help in heart patients. It's a very powerful heart tonic.
Защо? Защото има много добро въздействие за регулирането на кръвното налягане, помага на сърцето да възстанови функциите и качествата си, като мускул, нали, да изтласква кръвта, поддържа здравето на сърцето. Ganoderma can reduce the bad cholesterol and the triglyceride in the blood, and also help to increase the good cholesterol, that is the high density lipoprotein. So it's good for the heart. Reishi помага да се намали лошия холестерол и да се повиши добрия холестерол, който помага да се подобри качеството на кръвта. So it's a powerful brain tonic, kidney tonic, and it can help the various brain functions like improving the memory, makes us brisk and active, and it can regulate our sleep function. Допълнителните функции, които има ганодермата, подобряват функциите на ума, мисленето, паметта, имате много по-голяма активност, подобрява съня и дава възможност да се чувствате много по-активни и по-потентни във всяко едно отношение, не само като физическо, и не като духовна потентност. It's called as a spiritual herb, and by its calming effect on the mind, it can help us to improve the spiritual potency. Поради факта, че успокоява ума, се казва, че подобрява духовната потентност. It can help in diabetic patients because it can balance the blood sugar, the ganoderma A, B, C fractions present in ganoderma. They can reduce the blood sugar and also act as a insulin sensitizer. Изключително много препоръчително за пациенти, които са болни от диабет, защото регулира кръвната захар, ганоделена А, Б и С, нали, тези ефекти, които имат за хората, които са инсулиново зависими, и помага на диабетиците да компенсират храната, начин на хранене и на необходимите вещества за организма по начина, по който се храни. Ganoderma can help in diabetic complications like diabetic foot, neuropathy, and non-healing ulcers. Помага за успокояване на нервната система, храни клетките с необходимите вещества, които помагат за преодоляването и балансирането на това заболяване. So Ganoderma is a powerful liver tonic, heart tonic, brain tonic, and kidney tonic. The presence of organic germanium protects all these organs. Ганодермата е изключително силен тоник за сърцето, нервите, черния дроб и бъбреците и предпазва и поддържа функциите на всичките тези органи. It can help in rejuvenation and regeneration function of every cell in the body. Of course, you need to take Ganoderma for a long term to get these benefits. Регулирайки органите и функциите, помага за подмладяването и възстановяването на всички органи, и по този начин вие поддържате една по-млада, вашите органи функционират, те са подмладени, имат по-устойчиви функции. Especially in the old age, the blood flow comes down, our cell regeneration comes down, our cell the function comes down, and that can lead to a lot of diseases. Ganoderma, by acting on the body by these three mechanisms, can protect our health in the old age. Вие знаете, че с напредването на годините функциите и нашите органи отслабват, не работят толкова добре, обмяната не е толкова добра. И това изключително много се отразява на начина на живот, мислене, хранене и функциониране. Затова, взимайки ганодерма, вие може да поддържате един много млад организъм,
който нали, да няма тези отражения на старостта върху него. Ganoderma is one of the most powerful adaptogen, and consuming adaptogens protects our health and prevent diseases. Ганодерма е един от най-силните адаптогени и като такъв адаптоген, като храна, предпазва тялото предпазва нашия организъм от заболявания. It's a very powerful anti-stress herb, and by reducing the stress, it can prevent in diseases, and it can be very helpful to maintain the health. И ганодерма е много противострес, действа много добре при стресови състояния, като по този начин поддържа психическото здраве. И знаете колко е важен стреса, особено в нашето ежедневие, който води от друга страна към много заболявания, които са свързани с нервна система и такива функции, които са необратими. Stress is a major killer now, and by addressing this stress, Ganoderma can give us help. И по този начин вие можете да се справяте по-добре в стресови ситуации и да не се разболявате. As far as the heart is concerned, it has got multiple benefits on the heart. It improves the blood circulation. It reduces the workload of the heart. It controls the risk factors for heart disease like high blood pressure, blood sugar, and cholesterol, and stress. So Ganoderma is a very powerful heart tonic. Както казах до сега и сега искам да обобща за ганодерма лицидум ефекта, който има върху сърцето, който е свързан с антистрес, подобряване на кръвообращението, на подмладяване на органите, намалява захарта, регулира холестерола, намалява стреса и по този начин една от най-силните тоници за сърцето, храна за сърцето. All of you know that heart disease is a number one killer in the world, and when you consume Ganoderma, you protect your heart, and it can also help heart patients. Вие знаете, че заболяванията на сърцето са убиец номер 1 в световен мащаб в нашето ежедневие и консумирайки рейши, вие се грижите изключително много за вашата сърдечно-съдова система. There are a lot of information and research information available on Ganoderma. Kindly peruse these websites, especially PubMed. Има много информация на разположение в интернет пространството. Това са сайтовете, където за хората, които искат, могат да прочитат и да научат повече, но тази, която аз ви препоръчвам, е PubMed, където информацията е така доста обширна. There are more than 10,000 research papers which are published in the PubMed. Kindly go through that. Mostly they are done on animal models. Now they have done few clinical studies. So you need to get information from this website. Препоръчвам ви PubMed, защото има повече от 10 000 страници, където вие може да научите и да се запознаете с различна информация, проведени клинични тествания, не само върху животни, а вече и върху пациенти, научно доказани, вече като за въздействието върху човешкия организъм. So to share in my allopathy field, this is our textbook of cardiology, edited by Eugene Braunwald. He is 86 old. He lives in US. He is called as the father of modern cardiology. And this textbook, reference textbook, is our Bible, it's our Quran, and Bhagavad Gita. Представя ви една книга, която е изключително препоръчвана за хората, които се интересуват и които имат такива заболявания, която е свързана с заболяванията на сърцето. In this reference textbook, there is a chapter on complementary and alternative approaches to management of heart patients.
And in this chapter, they talk about yoga, meditation, acupuncture, supplements. And I was surprised when I found a green algae, that's our spirulina and Ganoderma lucidum, which can help heart patients. В тази книга, която той споменава, която е много известен учебник за тях в Индия, той открива нещо, което е изключително важно в своя ред с медитациите, с хомеопатията, лечението. Към това различните видове добавки той намира и нашето водорасло, спирулината, както и ганодермата са описани като необходимо, за да поддържате добро здраве. This is our Indian Heart Journal. И това е нашето индийско списание за сърцето. And in September-October 2018 issue, we had an original article, the role of polysaccharide peptide of Ganoderma lucidum as a potent antioxidant and in atherosclerosis in high-risk patients and stable angina patients. Аз искам да ви кажа, че това е изключително, нали, в Индия, в тяхната медицина. През 2019 година е добавена една точка, която е за ролята на полизахаридите и пептидите от ганодерма, лицидум, които помагат, които се действат като антиоксиданти и помагат, предпазват от рискови заболявания на сърцето и предпазват пациентите, които имат такива заболявания. Site www.pubmed.gov and you have all the research information available. В pubmed.org има много информация от проведени изследвания. So consume Ganoderma daily, stay healthy. Консумирайте ганодерма ежедневно и бъдете здрави. So a few mention about the other product, especially spirulina. It is rich in micronutrition, vitamins, minerals, and trace elements. Helps to build up our hemoglobin, and it can improve our immunity. It has got antiviral effect. And if you consume spirulina, maybe around 2 to 3 grams of spirulina every day, then you will get the enough micronutrition and you can strengthen your immune system. Малко информация за спирулината. Тя е богата на минерали, витамини и микроелементи. Помага за увеличаване на хемоглобина. Тя може да подобри нашия имунитет и има противовирусен ефект. Ако ползвате спирулина около 1 до 3 грама дневно, вие ще имате достатъчно микроелементи и ще имате силна имунна система. Спирулината подпомага растежа и развитието, засилва имунната система и елиминира вирусните инфекции, пречиства кръвта, подпомага здравето на стомашно-чревния тракт и храносмилането, повишава натуралното пречистване и детоксикация. Най-добрият антиоксидант следователно предпазва от развитието на рак. Позволява на тялото да произвежда нови червени кръвни клетки и удължава продължителността на живота им. Така индиректно увеличава нивата на кислород във вашето тяло. The World Health Organization is fighting malnutrition through IMSAM, especially in the third world countries, and they are using spirulina to fight malnutrition and anemia. So by using spirulina, we can totally eradicate malnutrition and anemia, so that we can prevent many children dying of malnutrition and anemia, and also women who suffer from anemia. Certain facts about DX and spirulina: it's organic. It's not contaminated with any kind of pesticides or chemicals. So one of the high quality spirulina is DX and spirulina.
Световната здравна организация признава спирулината за храна на бъдещето и тя е създала международна институция за използване на спирулината срещу недохранването и по-специално за страните от третия свят. Те използват спирулина, за да избегнат недохранването и анемията. Може да се използват за превенция при много деца, при жените, за поддръжка при анемия. Няколко факта за спирулината на DXN. Тя е органик, без никакви пестициди, химикали. Най-качествената спирулина е спирулината на DXN. Two points about Morinji. Няколко думи за Моринжи. Two great scientists, they did a lot of work on Morinji, Neil Solomon and Ralph Henneke. Две големи изследвания на доктор Нейл Соломон и доктор Ралф Хейнеки. This is a very important alkaloid which our body requires in periods of stress, and body cannot synthesize zeronin, so it has to be given externally, and since noni has got a high amount of prozeronin, it is very useful in stressful conditions. Нони съдържа проксеронин. Той се превръща в ксеронин, от който тялото има нужда в периоди на стрес. Това е много важен алкалоид, който тялото не произвежда, затова трябва да се набави външно. Нони е много богат на проксеронин. Това е много полезно и специфично свойство. Morinji contains damnacanthal, which has cancer-fighting properties, and it can act on the immune system and upgrade the immune system. Моринжи съдържа дамнакантал, който има противораково свойство. Стимулира активността на Т клетките и клетките убийци, активира имунната система. Noni contains scopolamine, which is a painkiller. It has specific action on the COX-2 enzyme. It's a very safe painkiller. Scopolamine is a precursor of serotonin, and this serotonin is a feel-good hormone, and it can help to fight anxiety and depression. Нони съдържа скополитин. Той има болкоуспокояващ ефект, натурално и безопасно обезболяващ. Активира COX-2 ензими. Свързва се с серотонина и поддържа високи нивата на серотонин. Серотонина, това е хормон, който помага да се чувстваш добре, помага да се предпазим от безпокойството и депресията. There is a big list of nutraceuticals identified in Moringa citrifolia, and Moringa citrifolia is a powerful adaptogen. It is alkaline, it is antioxidant, it can help in painful conditions, it's an immunomodulator, and one need to take 15 to 60 ml of Morinji every day. Това е голям лист с нутриентите на Моринжи. Той е адаптоген, алкализира, антиоксиданте и има противовъзпалителен ефект. Селектира COX-2 инхибиторите. Натурално болкоуспокояващо, имуномодулатор. Ние се нуждаем от 15 до 60 грама Моринжи всеки ден. Points about lion's mane, the brain and the nervous system, and many patients will be benefited. People with the brain disorders and neuropathy, they can help. They can get a lot of help from taking lion's mane. So 4 to 6 tablets of lion's mane every day is good. Няколко думи за лъската грива. Лъската грива е добре за нервната система. Тя увеличава производството на фактора на нервния растеж. Това поддържа мозъка и нервната система и много хора с заболявания на мозъка
и невропатия могат да си помогнат с приемането на лъвската грива. 4 до 6 таблетки лъвска грива всеки ден е добре. And about cordyceps, it's good for the circulatory system, it's good for the heart and lungs. It also protects our kidney and improves our immune system. So daily consumption of 4 to 6 tablets of cordyceps is good to protect our heart, lungs, our and kidneys and our immune system. Кордицепсът е добре за храносмилателната система, за сърцето и белите дробове. Защитава бъбреците и подобрява имунната система. 4 до 6 капсули кордицепс е добре за защита на сърцето, белите дробове, бъбреците и имунната ни система. DXN is all about health, and it's a healthy way of living. The best investment that you can make is in your own health. As I mentioned earlier, when health is gone, everything is gone. And it's very, very important that we should focus on our health and we should stay healthy. DXN е всичко за здравето. Това е здравословен живот. Най-добрата инвестиция, която вие може да направите. Когато здравето си отиде, всичко си отива. Много е важно да запазите здравето си и да останете здрави. Whatever knowledge we have got today, we must be able to use it so that we become a wise person. To quote Swami Vivekananda, a great saint, he says, wisdom lies not in the amount of knowledge acquired, but in the degree of application. So we need to apply our knowledge so that it is helpful to us to stay healthy. Мъдростта се състои не в количеството на придобитите знания, а в степента на тяхното прилагане. За да останем здрави, трябва да прилагаме на практика знанията, които сме получили. So we should thank Dr. Lim Sujan for giving us DXN and the powerful DXN products so that we can stay healthy. At the same time, the DXN marketing plan is a very powerful marketing plan by which you can get the additional income or a residual income in the old age. So today, as a crown diamond, Аз получих благодаря от доктор Лим за популяризиране на продуктите на DXN, за да запазим здравето си. Маркетинговия план е много полезен и позволява да получим допълнителен доход от цял свят. Днес аз съм Крол Даймонд. Повярвайте в продуктите на DXN, повярвайте в маркетинговия план. Всичко, което искате, ще го получите с DXN. Консумирайте продуктите на DXN и бъдете здрави. I'm enjoying the residual income from DXN as I partially have retired from my profession. So believe in the DXN product, believe in the marketing system so that whatever you want in DXN, you can get it. So consume DXN products, stay healthy, and work according to the DXN marketing plan and remain financially healthy. And thank you for your patient listening.